Че просто се писали нещо повече от изследователски дневник, на поставянето на тези структури и разчитането на техните смисли. И тук можем да кажем, че всъщност културата е публично явление, обществено. Тя не е сама по себе си дадена веднъж за винаги и се развива с времето. Следователно, тук идва именно и момента, че тя може да бъде разгледана семиотично понятие, пак смисли, те са преплетени. Само да допълня, докато не сме излезли от пример с трети виждате нас. Видяхте отцата, видяхте, че Берберина, че кой Гърбът. Тук се получава нещо, което колежките много добре бяха изразили с своята матрица. Но ние предпочитаме да видим по този начин. Това не е торта, въпреки че прилича на торта. Това е вавилонската кула, която символизира различните езици. Начинът, по който говори Берберина, Коен, французите, това, което се опитват те да кажат, води всъщност до тази вавилонска кула, която в крайна сметка се превръща на един безсмислен разговор. Тоест не разговор ми намерено с разни думи, без всъщност да има смисъл. Символа на разчетната уста. Е това. Разговор е метафоричен език. Да. Още в началото на обучението тук разбрахме, че има 257 определения за култура, но не знаем, че общото между тях че те са една символична система, която за да бъде разгърната изцяло, да се достигне до нейната основа, трябва да се раздели на определени части, като всяка част има отделно смислово значение, към което трябва да подходим чисто от емпирична гледна точка. Тоест културата е феномен на съзнанието, който не е откъснат от самия човек, въпреки че има един чисто условен характер. Да се откъсне анализа на културата от действителния му обект би означавал един чист психологизъм или схематизъм, който за разграничаване на културалните явления в никакъв случай не е достатъчен. Вникването, т.е. емпиричното наблюдение на явленията е свързано с така наречената интерпретация, без значение на това дали е на музика, на някакъв вид друго културно произведение. Т.е. интерпретацията, ако бъде тя откъсната от конкретната случка, тя също остава празна. Най-добрата интерпретация е тази, която достига до сърцевината на дадения културален феномен, но това, както всеки един абсолют, е невъзможно и в много чести случаи интерпретацията се получава така, че става един вид възхищение от собствената и красота и риторика, не толкова достигане до дадения проблем. В такъв случай си задаваме и логичния въпрос, какво всъщност е интерпретацията на един антрополог, който се опитва да достигне до изводи и обяснения за ситуации, които са повседневни и протичат при смесване на езиците. Тоест, казаното в кавички, как то ще достигне като някакъв вид информация, като изговаряне отново в кавички. Да разбереш нещо, в никакъв случай да разбереш нещо не е необходимо да знаеш всичко, необходим ти е само един културален език. И най-вече един индуктивен подход, към който антрополозите често прибягват, т.е. изваждане на изводи след разчленяване на тази културата,
се изваждат някакви изводи от частното към опит. Да, като много подходящо текст с квартетовето, които струни квартет, избързат моите неща. Има? Това е опус 37, Данте много тропо, който ще го слуша. В момента тениската ми поръчира него. И ние направихме това, за да покажем, че всъщност даден културален феномен не може да има един конкретен, ясно разграничим носител. Всъщност, когато става въпрос за изкуство, както е казано в текста, струнният квартет, не неговата партитура, не уменията за неговото слушане и свиране, не начинът, по който го възприемаме. Също така е предметът, в който се приема, че губи.